Професор Киров, вече приключи първия национален фолклорен конкурс Димитър Гайдаров. Какви са вашите впечатления? Вие сте човек, който е председател на жури и участва в жури в много конкурси. Разбира се, това е само началото. Значи аз се радвам, че в град Казанлък се откри този конкурс. Първо, защото Казанлък е едно средище на фолклора, един град, средище на фолклора. Друго, че нали, името на когото е кръстен конкурса е забележителна личност. Той е дал много за фолклора. На времето той е така емблема за града. И благодарение на инициативата на Димитър Гайдаров, внук на Димитър Гайдаров, на който е името на конкурса, днес имаме на лице този конкурс, 3-дневен конкурс, впечатляващ конкурс. Впечатлението ми е, че много състави се явиха в различни възрасти. Цветен беше конкурса, танцови групи и изпълнители, вокални, инструментални. Имаше от различни фолклорни области, отбелязвани, че това така, на повечето регионални конкурси така, рядко се виждат от далечни места изпълнители. Днес имаше от Югозападна България, имаше от Силистра. Така че конкурса стартира с добро начало. Смятам, че за в бъдеще ще се разрасне конкурса. Много така са доволни изпълнителите и от наградите, и от атмосферата, от организацията. Така че аз съм лично много доволен и поздравявам така инициаторите и ръководство на града, че дадаха рамо да се осъществи този конкурс.